Разделяме новините на ТВ Плюс. Водещите ще се опитат да ни информират едновременно. МВР проведе тази сутрин нова... Да видим кой ще победи! МВР проведе тази сутрин на нова специализирана акция джамбазите. Владимир Таков се оказа по-напорист. Според мен Зоек Даниела Инкова направо се предаде. МВР проведе тази сутрин на нова... Отскачаме до ПТВ новините, за да видим как Юксел Кадриев ще накъдри финала на емисията. Много преди това спортните новини. Останете с Би, останете с BTV новините. С кое да останем? Останете с Би, останете с BTV новините. С програмата на BTV, разбира се. Бибини новините звучи по-добре от Би. Да му дадем право на трети опит. Останете с Би, останете с BTV новините. С програмата на BTV, разбира се. Разбира се, но да видим какво ще бъде времето. Директ започва на БНТ 1. Атмосферното налягане ще бъде около, близко, по средното за май. Около или близко? Абе, нещо по средата. Около, близко, по средното за май. Продължаваме с една жива връзка с репортерката Весела Петрова в същото предаване. Две дечица, този път от 104-то столично училище Захари Стоянов, ще рецитират стихотворението на Иван Вазов «Аз съм българче». Ало! Ало, аз съм българче или аз съм българче, ало? Аз съм българче. Ало. Спусвате у нас на същата телевизия, се пренасяме в Рим, базиликата Свети Винченцо. Препълнения храм, наши сънародници, дошли от всички краища на света, се помолиха за успението на народа ни. Защо се молят тези наши сънародници за смъртта на народа ни? Се помолиха за успението на народа ни. Цял народ да вкараш в гроба е доста сериозно постижение. За успението на народа ни. И завършваме с водещата Галя Асенова, която също ще се опита да ни успи. От българско по-българско на телевизия СКАТ. Иване, обръщам се към Иван Банчев, другия път да ни донесеш още една така новина. Например, че Милен, колегата оператор тук, е родил. Дано да е родил Милен, колегата оператор, а да не е пометнал. Например, че Милен, колегата оператор тук, е... родил, по-точно Ани, неговата съпруга и танцорка. Казвам здравей и на Венци, който в момента ме държи. Не го виждам този Венци, който в момента я държи. Казвам здравей и на Венци, който в момента ме държи. Дръж, Венци!